сменям допълнително. А не може ли да се смеят с метални? Нека да не всичко горе. Не може ли нещо против да се смеят с метални? Затова не съм говорил. Две неща съм написала, че при подключен захранването на бойлера с вода е включена тръбата с студена вода към извода на бойлера за топла вода. Да, това е и тръбата за топла вода е включена към извода за студена вода. На тази тръба, в която практически тече топла вода, е монтиран възвратния клапан. Течете в резултат на спукания вентил. Възвратен клапан, да го напишем. Той вентил подразбира се. Да, Същия нещо. Да, на спукания вентил, който се е измъкнал от извода на бойлера. Така, тук го пише вентил, тук пише възвратни клапан. То вентил или клапан, принципно е също. Той човека принципно е прав. Казва, когато човек си купи бойлер, в инструкцията за експлоатация пише бойлерът да бъде монтиран в помещение с полусифон, с това. Да, ние го монтираме това. Проектантите, така са проектанти. Друго да пише ли в този протокол? Да, ще пратя утре хора, да размете изводите. За мен би следвало да се упомене в протокола, че вследствие на теча имам да сменям 20 квадрата ламинат и да правя един таван. Аз съм писмото. Така, значи това е констатирането. Констатиране 4 квадрата гипсокартонов таван е паднал. Толкова ли? Не толкова. И трябва да се бояди с стената под него и трябва да се сменят 20 квадрата долу. Има един фурниран на един шкаф отвреден. Ламината какво му има? Ламината е вир вода. Аз много искам да не го сменя. Защото в момента, в който установихме проблема, но продължава да е много влажно. Сигурен съм, че ще нацъфти, разбираш? Като не е брано ламината, за какво трябва да го сменяте? Той ще цъфне, той ще стане не... Виж го, вече е тръгнал. Его тук къде. Няма никакво движение това. Просто няма гърбица, няма нищо. За лавината ела утре да видиш. Виж фурнира как. Той е отгоре като пада картона. Той шкаф седи тук. Отгоре като пада картона и всичко... Добре, а тези хора като са пускали вода, защо не са гледали къде и какво, нали? Те се оплакаха, аз ти казах още миналата... Значи... Не, говоря за пускане на вода. Нали, като се пуска вода... Значи, ще ти покажа, има много точна инструкция за заземяване на вилите. Да, за въвеждане на вилите точно това казвам. Значи, когато се пуска вода, те винаги се гледа някъде какво е, що е. Тук в рамките на целия ден има един човек, паната са разкрити, за да гледат какво е поведението как се на е бойлера. получило, че толкова вода текло? Ето. Но това е станало през нощта. Вчера нямаше никакъв проблем. Това го констатираме тая сутрин. Ти ми кажи какво направи, човек. Добре, нека си не може да се пускаш вода. Ако това нещо е било спукано и се е измъкнало, би трябвало да излезе. Това е станало после. И аз съм сигурен, че клапана се е спукал и е отслабен вследствие на това, че през него е минала гореща вода. Той не е предназначен за гореща вода. И оттам белята. Сега, разбери ме, аз не съм чорбаджият, аз съм скроен управител. Сутринта викам, кой аджеба са по дяволите ще ми плати щетите? Това е така, но... Защото собственичката е непричом на нашите дивоти. Значи, като се заземява обекта, като са размазели, като се пускат тогава... Те са го пуснали вчера. Цял ден е наблюдавано, разбираш? И това става през нощта. Не може те от цял ден да не текло нищо и изведнъж. Значи някой не си доблизал изобщо. Бойлера той е нагрявал през нощта, като е дигнал задната температура, спукания клапан не е издържал. А на тази, ако ви тръгнем петройката, ще